Здравейте отново, адвокат Миткова. Здравейте. Как двете страни по договора за наем могат да са сигурни, че правата им са защитени? Обикновено, когато по един договор има две страни, те няма как да бъдат по-малко, всяка от тях се стреми, разбира се, нейните права да бъдат защитени, но ако няма такъв вариант, в който договорът да е изцяло и само в полза на едната страна. Съответно, правата, всяка една от страните има както права, така и задължения и те трябва да бъдат внимателно преценени. Аз, разбира се, бих препоръчала за максимална защита, на която от двете страни по договора да се ползва адвокат. Или пък другия вариант е в последствие, ако вече имаме сключен договор за наем, агенциите за управление на имоти, които вместо нас, ако ние сме наемодатели, вместо нас събират наема, следят дали наемателя плаща редовно сметките си, в какво състояние е жилището и така нататък, като комисионната на подобни агенции вече е доста приемлива. Работи се между 4 и 10% месечно от размера на получавания наем. И аз мисля, че е добър вариант за хора, които отдават дълго време имоти или имоти под наем.